Здравейте YouTube, аз съм Monster Kill и днес ще създадем нов свят на Survival. Ето, тук ще се окръстя YouTube. Survival. Бешит. Дефолт, Bedrock 6 и ето. Не знам никакъв си хубав, затова направя така. Може да ми се падне и оксид. Или пък не. Първото нещо, което трябва да направим е да вземем дърво. Това е най-важното в Майнкрафт. Ще имам поредица, значи Survival и ще минавам няколко мапа. Сега правим крафтинг тейбъл. Първото нещо е да се направим пръчки, от което се прави кирката. Аз много мразя дървени инструменти. Не съм с купена игра, но скоро може би ще се я купя. Не знам. Може би ще снимам на терария. Сега ще скипна докато купая малко кабелсон. Връщам се след една секунда. За мен не е след една секунда. Тук съм. Събрах 34 кабелсон. А сега трябва да направим пречка и инструменти. Това е така, дето го правя, когато задържа десен бутон, а когато задържа левия бутон, вижте какво става. Това някой може би не го знае. Да ви казвам какви са. Сега се правим всички инструменти. Сега лопата и най-важното меч. Ще се направя два, защото иска само една клечка. Виждам. Още едно. О, село. Супер и коне. Това май много як си. Не знам какъв е, но браво. Аз 7 път се спалнах в село, но да ми се вкупим, да съберем много дърво и да отивам в селото. Texture пака е Faithful на 32 бита. Може би ще се стигна 64 бита, но не е сигурно. почва от следващото, така че няма да снимам много. И сега ще се
опитам да снимам повече. Днеска е 8, 10 часа през нощта, почти 11. Неделя. Така да се каже 2013 година. Да знаете. Да, с 30 милимат не го гледам. Колко дълго съм влъкнал? Добре. Те е последно. Днес ще направя 2-3 епизода, защото са само по много малко. Който и се трябва лева. За това ще го направя. Много неща са. Може би ще живея в село. Там да видя колко време остана тук. Още малко. Още един крафтинг тейбъл да има. И това. Къщичката за селото. Ще живеем там. И аз със селото. Къщата с... там с чиста. Ще живея в селото. Сигурно. Няма къща с чест. Това е главното, но... Нещо като мина и село. Може би няма да е на няколко епизода или кога го е. Може би няма да е на... няма да правя сега няколко епизода, а епизод с час. Защото много малки ги правя хубаво качество, обаче... И... сега да се направим хубаво. Защото е хубаво. Даже 2.